Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Камен и тук заедно с Тони Стораро празнуваме. Какво друго да правим? Какво да правим друго? Скоро направи един много готин комплимент на Десислава, чак на мене ми стана мило. Кажи какви взаимоотношения поддържате с нея? Приятелски взаимоотношения, освен че сме колеги, сме приятели. Между приятелите се раждат хубави песни. Десислава е много добра певица и се работи с нея уникално. Направихме едно ново парче, което след броени диши на пазара, мисля, че стана хубаво. Това ще да те питам. Знаем за вашите дуети, винаги се харесват от аудиторията. На каква тематика е това? Винаги е любовна тематика. Успяхме с нея и предишната песен беше такава. Това е много яко. В смисъл, много хора ще се намерят тази песен. Така. Азис също е сред един от много твоите добри приятели в твоята гилдия и знам, че можеш да го имитираш много добре. Ще ни покажеш ли? Вече го имитирах един път, повече не показвам. Цяла България почва да базика с това. Да не ти се е разсърдил. Това не е моето лого, нали знаеш? Той ли? Не. Аз го направих много сладко. Разбрах, че подготвяш нов албум. Какво ще бъде необичайното в него? Необичайни работи няма в албума, всичко си е стандартно както си е. Тони Стораро просто. Както пее във всичките си албуми, така продължава да пее в този албум. Моят стил на пеене, различни песни, различни инструменти, може би това е различното. Нищо повече. Има ли дуети, други изпълнители, синът ти, например, в играта? Има много дуети, но не искам да издавам, защото няма да е тайна това. Има, много си пестелив днеска. Нормално е. Сега съм на друга тема, друга вълна. Аз вече имам участие в съседно заведение. Сега и тук много трябва да се концентрирам за самото участие след малко, така че... Лично ми се ще да те питам, обаче няма как да пропусна и това. В медиите се разпространява една такава мълва, че си пред развод. Така ли е? Аз вече не знам колко години става. Работя професионално. През всичките тези години... Развеждате по няколко пъти. Аз съм постоянно разведен. Няма нищо такова, това е просто медийна шега. Семейството ми е нормално, живи и здрави. Това е. Благодаря ти. Успех!